Развитието на роботакситата в Китай се ускорява с бързи темпове, но за това се говори малко, където новините се фокусират предимно върху Waymo, с малко информация за Zoox, Motional May, проекти за автономни камиони и други китайски играчи. Китай има 4 основни играчи с услуга за роботаксита, доминирани от Байду. Скорошна сесия на конференцията Ride AI в Лос-Анджелис разкри някои подробности за различния регулаторен режим в Китай и представи доклад от китайско-американска ютубърка, която си е поставила за цел да пътува с различните превозни средства. Зайон Мафео, заместник главен юрисконсулт на Pony AI, предостави някои подробности за регулациите в Китай. Докато Pony започна с операции в САЩ, публичните й операции са изцяло в Китай, а в САЩ извършва само тестове. Известно е, че една от малкото компании получила разрешение за тестове в Калифорния без водач за безопасност, но го загуби след катастрофа и по-късно го възвърна. Китайските власти на много нива следят отблизо китайските компании за роботаксита. Те трябва да получат одобрение за всички нива на експлоатация, които контролират къде могат да тестват, да работят и колко надзор е необходим. Операциите започват с тестване с водач за безопасност зад волана, както почти навсякъде по света, с евентуално преминаване към водач за безопасност на седалката за пътници, но с аварийно спиране. След това преминават към наличието на супервайзер на задната седалка, преди да могат да тестват без никой в превозното средство. Обикновено ограничено до район с по-прости улици. Големият скок може да дойде, когато се разреши тестване без никой в автомобила, но с постоянно наблюдение от служител на разстояние, който може да спре превозното средство. Оттам могат да преминат към превозване на пътници и след това да разширят услугата до по-сложни райони. По-късно могат да продължат и да нямат постоянно дистанционно наблюдение. По време на първото си пътуване ютубърката София Тунг установи, че пето поколение роботаксита на Байду предлага лошо качество при пътуване, време на чакане и цялостно обслужване. По време на завръщането си обаче тя опита шесто поколение превозно средство на Байду в Ухан и го оцени като най-доброто сред китайските роботаксита, приближаващо качеството на Waymo.